Всички познаваме Валя Ахчиева и нейните остри разследващи репортажи. Или само така си мислим? Открито, забранено за политици е книга, която ще ви изненада, ядоса, но няма да ви обесърчи. Защото все още има хора, които са готови да се борят за нас. Тази книга разказва за моите битки в държавната, а след това наречена обществена телевизия. Всяко отделно разказче описва случките зад кадър. Идея си нямате през какво е трябвало да премине Валя Ахчиева, за да спечели правото да казва истината, първо в новините, после в собственото си предаване открито. Заплахите са част от живота на един разследващ журналист. Била съм застрашена. Да, според думите на един бизнесмен, който скоро след това стана политик и лидер на партия. Той също е герой в книгата ми, в 2 разказа. Тя е единственият журналист, който успява да прелети над тълпата, да пребори охраната и да се вмъкне в колата на Андрей Луканов минути след снемането на депутатския му имунитет. Целта да запиша гледната точка на засегнатото лице. Това ме движеше в огромната тълпа в парламента и пред него в онази нощ. България тогава влезе в международните новини с това събитие. За схеми, избори, президенти, кризи, реформи и тежка корупция, журналистката не спира да търси истината и до днес. Хората, които нарушават закона или извършват престъпления, стават все по-нагли и се чувстват все по-безнаказани. Но сблъсъкът с тях ме прави сякаш по-силна. Една уникална книга на един честен журналист. Открито, забранено за политици, с автор Валя Ахчиева. Обадете ни се сега на телефон 02 402 68 52 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg.